Nu, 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 nu
Запорожка, кого показать ты? То ж судьи, мы говорим, что они кондиционеры, что они открытые, у меня что-то... А я шапку забыла. Сержант за Николаевичем за Бурушка, послушайте, мне еще Ваня на мать, это тут вас хочет, да поправьте, что ли. Карта ты английская, по своей почести. Обрати 200 фаунов, то есть охрана иди, верни, что то... А где тут уже нужно очень далеко было идти? А если мам Монзо, спрати, а скажи два дня, и она вечер будет. Да ги упали картата или да ги моли да ми ги върне. Са видели там като вадим карта? На моята карта ми ги върне. Не бе, да не са вижда, нали ще искат от мене... Това вече се свиждат, приходят так хиля, я позивани. Искат от мене извлечение от мен, като вадим. Я уме правил така, я услужат много горе, близко да и си останал. Няма нещо, добре, добре. Пак ти може да загрея да изтай, взял. Не може. Как да го направим? Там пейте плотък, може да го почне. Там реально там тоже открывал 6 месяца страна трата пари, нали? Минимума, колко е минимума? Нормално ли са 200 паунов? За месеца или за седмица, колко паунов? Там бъде толкова да добре, пак. Благодарите много. Аз и гласно слушайте, като много ти вървете вече. Може, пак и зрана да ти идеш до кого подумав се къде ще. Спърнало, леше до пилията е родина. Пак до пилията на Бурок Мало да идем на цичу. Ай, хай, ай. Не, не, към аз шо ще да кажеш. И спадам там, къде я родина. Са, вече. Които рано така било файно, файно, така колективнева прешла и екрас сидяма. А дишам на тото, дальше посъпил там. А коли сме шли, Вадиме, шо мою карет передо мною, като да пися бъл пустил, уже мои малые уже железонки.
А дай знаєш, так би стане. Спаде, стане. Не знаю, салат така не є. Чи учали, чи не п'ємо. Такі маленькі божечки, там Олеся була забіла, фотографувала, скажу, іди. Що все це там все бавиш і все. Там чуть райна така. Vite bine de la chestii ce mi-e variant. Vite că sunt multe bani. Cota danași. Iar nu de fapt trebuie să carăm coda la drugata bancă, nu? Rano e fanta imitată. Practic. La scala e doi ani. Așa se întâmplă. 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 Днеска цял ден се отисна. Я винаги ти се джем. Писмото се губи едно писмо. Деца се обаждах. Вика ние ги държим 3 месеца и ще разбера. Сега ще разбера. Сигурен, че тук ще разбере. Аз за мен си викам. Шида, главно. Шида до тази почта. Мари Гран. Водам зелен. Видиш ли, ние си жертва слоги. Аз и там беше. Тук бе да му яко на това момченце. Моето време ми че е нещо. Чуй, нормално е. Ако той го върна, аз тук обича. Ще му разбием. Ще му разбием. Казвам, аз съм много добър, но когато почвам да върна. И му викам, аз ще дам пачичо, ние ще запазим на гледа, да дъркам нещата, че 2 месеца. И 6 седмици трябва да чакам. Чай да ме, гледа ви се чай да ме. Разбери, че ще дам пари, ще го облеча. Вижте, че не съм ви се чай да ме. Казвам, ти ще направя. Казвам, ти ще го снимам от моят TikTok. Та мари да ме цели да боли. Да видим кой ще ме би и кой какво ще ми направи. Варбан, педарач. Yeni dememiş ki dayısı ta oradan gelip de şey çaydan mı? Aynen, yani çaydan mı? Moj tamak ve praşa da mı nigran? Yani ne o tanıdı sizi? No, da prio na sina se ya poznaka, ще му вада карта, ще му вада, ми трябва 6 месеца, ако искаш и на тебе да направим да ви просто пари. И сега ще поддържам пайцелта, нали?
Ama sen çay falan dememedin mi? Всех
zahtev za ovšu težiću, što bi samo doma odbiže. Bolestan bi bio, svaki bi žele, bolestan bi bio. Ima, ima, moće vema, neće, neće še nati sreći. Kako to kažu, zabrali smo, da mislim što popustavalo. Samo da ima. Pošto su doba nekako, svaki, da je na cesta, da htela da nas ima tako svaki. Положено при на Карино, ще че да бъде съсъкъм. Так му може да стала, не може да забрала, бе я била забрала. Тото може да забрала, да решила си ми. Уже на тому е, за да ви бъдко заганяли си си за плату, за едни са пари не си видела е. Поправи се, една жаша, хозяйка. Там не надо това правда и там други го слали, цимборашка и ушу на це з нами ходит. Трета е, къде се снеме един. Тук беше 50, после го направиха обратно 40, после 30 го направиха. Но сега знаеш ли, сега е по 4-5 раз на хипи, де. Сега се пак е решил да упадим. А я уча не съм уже нормально. Емпайр перифери. Сега 2 месяци. А на роби так таки нещо, се на сега уже. А хреш, пак 40 лет. Значи, я ще даш то жить, но и пре даш то робити. Я ми ги изкъсим. Тепер не знал кинко, било до корона, дали пачно да бъде шо се околешала, шо се ще забирали. Но ти си кме е тази меч. Так, я ли ще бъдам лозим. Кими че? Ва, о, о. Че, Edmonton Green. Edmonton Green.
144 to Edmonton Green.
Why?
Edmonton Green. Edmonton Green bus station.